С победа започна мъжкият отбор на Общински футболен клуб Локомотив Мездра в 15-я кръг в първенството на областната А група на Врачанско. Тимът на Иван Георгиев се наложи като гост с 3-1 над футболен клуб Септември, село Гложене. Точни за мездранчани бяха Илия Илиев, Кирил Кръстев и Валдемар Стоянов, а попадението на гостите отбеляза Цветелин Стефанов. Децата от Ю-15 също постигнаха убедителна победа с 9-1 над тима на футболен клуб Торпедо 2004 село Борован. Срещата от 12-ят първи пролетен кръг, която се изигра на изкуствения терен на стадион Локомотив, Рич Данов отбеляза хет-трик, а с по един гол се разписаха Михаил Иванов, Владислав Андреев, Александър Лазаров, Цветелин Иванов, Теодор Вишински и Милен Милчов. Юношите младша възраст на Локомотив Мездра не успяха да демонстрират възможностите си и загубиха като гости от отбора на Ботев Враца с 6-0. Най-малките футболисти на Общински футболен клуб Локомотив Мездра с треньор Цветомир Съпков изиграха контрола срещу тима на Ботев Враца област. Целта на наставника на детския отбор бе да провери възможностите на своите възпитаници и да направи селекция за титулярния състав на представителния отбор за предстоящия дял на първенството за футбол 7. Въпреки загубата с 1-4, треньорът направи своя анализ за състоянието на отбора от зимната подготовка. Точен за общинския отбор бе Калина Танасов.